Предизвиках всички да изпиеме 10 лава бера за 10 минути. Правихме си предизвикателства, правихме си едно в едно. И има доста скандални моменти, които въобще не са за изпускане. Останете до края на видеото да ги видите и приятно гледане. Скъпи приятели, добре дошли в най-мащабния епизод от поредицата на Black, където пие 10 неща за 10 минути. Специалното на този епизод е, че първо ще се пие лава бер и второто е, че сме с жива публика. Лава бер! Лава бер! Лава бер! Лава бер! Лава бер! Така, в днешния влог имаме Дани, Анди, Гого, Гош, Виктория от Ергена. Това е богати от диви красиви и това е Тея също от Ергена като Виктория. И да, обърках се вече. Хайде някой да пуска таймер, вълнувам се много. Докато ги нареждат няма да са 10, а са 12, защото имаме 6 вкуса и всеки ще пие по 6. Ето и Алекс, що вече е тук. А ще да кажем защо сме в този колектив, как сме се събрали тия хора, какво ще правим? Снимаме един сериал. Кой е този сериал? Драма! Айде, драма, втори сезон, най-силният сезон. Кажи ме! Има лава берове. Това е най-силният сезон! Реално участваме Лава Бер тима, затова е силен втори сезон. Благодаря. Значи команялата няма до финала да участва. Така, само да кажем, че вместо 10 ще имаме 12 лава бера, защото с 6 вкуса по 2, 12 и всичко е точно. Аре, момчета! Наблизо ли е туалетното? Значи от сега искам да предизвикам Алексчето да екснеме розовия лава бера. С мене да видим кой първи ще го ексне. Гледайте до края. Това ще бъде много яко, брат. Гледайте до края, когато ще екснеме розовия лава бер с Алексчето. Let's go! Ако искате да си купите лава бер, може да посетите LavaBer BG или може да го намерите в магазините. Добре, справя. Лайк за канала на Black Gogo. Значи, който не се е абонирал за канала на Black Gogo, като отиде в магазина, нека винаги лава бера да е свършил и да няма за него. Това е лошо проклятие, така че последвайте, абонирайте се и така нататък. Така, приятели, ето тук имаме таймер за 12 минути. Няма да се състезаваме само да си го, както разбрахте и всички отзад, Алекс, Дани. Смееш ли? Според мен Анди малко го е страх. От какво е? Страх го е за Аз съм се подготвил, пил всеки имам по 12, бе, брат. Добре. Ето тук имаме 12 минути и почваме. С кой вкус да почнем? Дай със синя. Дай със синя. Центъра почваме. Мисля, че Black Gogo ще е победител, защото има опит вече с пиенето на екс. Ние в един отбор ли сме? Не, виж ли, това е виж ли, двамата ще ексваме розовия лава бер, Алекс. Ама каква ни е целта? Не знаем каква ни е целта, важно да ни е забавно. Добре, окей. Аз знам. Black Gogo спечели. 12 минути почват сега. Давай, тайне. Ето да сложиме таймера, брат. Слагаме вече. Давай, Гоги! Чакай. Маче ще ми стана слева. Давай! Готов ли си, бе? Еба ти лудия! Така. Аз да го изчакам, да го изчакам. По-скоро Гого не може да пие толкова бързо. Така. Ето, приятели, първия лава бер изпит. Гого, нямаш шанс. Значи тогава... Ще изчакаме, или? Не, да, влиза следващите състезатели, бе. Дай малко. Айде, добре. Айде. Ма няма почивка, 12 минути така, давайте, давай! Гош, давай! Едно в едно! Давай, Дани срещу Гош! Аре, с Гошата червения, чакай, брат, чакай. Тече времето, бързо трябва! Чакай да го отворим. Едно, две, три, Така, Алексчето срещу Виктория! Розово! Давайте!
Драма или Ергена, долу в коментарите, дайте. 3, 2... Чакайте, не съм го отворила. Не, чай се наредим агитка за Вики. Остават 10 минути, 10 минути. 3, 2, 1, старт! Сега сме ти срещу ти. Давайте! Оранжев. След тази победа на Алекс всички я гледате драма, разбрахте ли? Айде! Защо за мен няма оранжев? Ти ли ще пиеш? Добре, давай ти срещу нея. Чакай срещу името. Колко време има? Остават 9 минути. 9 минути! Давайте! 3, ето още един женски футбол. Не ли беше? Демонетизираха ни край, демонетизираха. Имаме конкурентно там. Пишете долу в коментарите кой от вас победи този побой, защото беше... Айде, последен оранжев. Чакай, не бе. Ливамо има. Аз си Симо сме, бе. Твърде много вкусове има тук. Аз съм само Симо. Симо, Иваночко! Хора, понеже приятеля ни е гол, аз жертвам. Обличай се бързо. Брат, обличай се, че ще умре монетизация. Много изпиеш и замръзнеш, докато пиеш бързо. Благодаря на Дани, че ме смени. Чакайте, Така. преди да започнем, искам да кажа вече 2 на 2. И пийте Лаубер. Айде! Готови ли? 3, 2, 1. Анди и Дани. Айде, сега правиме трипъл състезание. Анди срещу Дани срещу Йонката. Отиваме за трети Лаубер. Нямате шанс, нямате никакъв шанс. Брат, дай, изчисти масата, брат. Защото Йони само каже до сега не е изпитано и в това видеото, че би трябвало най-лесно. Йони е мошенник. Ще го отрепя, мате. Брат, гледай, какво става тук? Гледай, какво става тук? Така, Питай публиката кой за кого е. Кой за кого е? За кой гласуваш? Много спорвано. Аз тук съм за Анди, той е много голям. Никаква идея. Ти за кой гласуваш бързо? Ара за Анди. Не мога да кажа, спорвано. Добре, а ти? Оспорвано. Спорвано е, би казала. Кое е оспорвано, бе? Кое е оспорвано, бе? за оранжев, бе. Добре, Нищо, Йоан ще пие зелено Лаубер. Няма значение. То всичко Мале, е гледайте каква кола. Искам да разбия. Трябва си още едно отгоре. Аз не мога ги нареда пак. Така, момчета, дайте да кажем на здраве на аудиторията, на всички, които сме тук. На здраве! Айде, на здраве! И това Гого има нещо да кае? Който мръдне първия гей. Аз май мърдам. Добре, аз ще се жертвам. Айде! Не трябва да се опазим тайна, бе! Айде, брат! Сваляме картите на масата. Айде, дай, на здраве! Мале, брат. Давайте на здраве. Това ще ми дойде на... Така, 3, 2, 1. Давай!
Пийте лава, бе! Уляме, бе! Уляме, бе! Не те уляко, плюхте! Според мен Дани печели целият челендж, брат. Искаме да благодариме специално на Black Gogo. Чакай! Я дай да видим за колко е ги пита. Има един пълен. 4 минути! Чака. Колко става? 4 минути. Виж поставя там, брат. Приятели, искаме специално да благодарим на Black Gogo за това уникално видео и на всички, които ни подкрепиха. Нека се събереме, ето всички се събереме. Чакай, какво са ни подкрепили? Ние Гледайте драма. защото това е в неговия канал. Тия се право, бе! А няма ли да благодарите на Алексите, че ви е събрала? Пейте това, приятели, пийте лава, приятели! И се абонирайте за Black Gogo и следвайте всички останали готини хора тук от нас.